Така ми вече тази работа. Цял живот. Улици на темна хората, буклуците, тук събирам. Ще отивам на обучение при Модерн Хом. Те за 2 дена ще ме направят майстор. Вау, колко хубаво стана! Откъде си се научил да правиш това? Модерн Хом ми взеха на обучение. От улицата бяхме метачи. Вземи от обучение, за 2 дена ми научи да пълваме тук тавани. Ето. И колко взимаш на това да правиш? Тук сега ще кажа, на дупка взимаме 5 цента, защото те косили взимат 10, ние взимаме 5 цента. На дупка и така се става богат. Ясно.